И здравейте хора! Аз съм RaiderBG и в днешното видео ще играем малко по-различна игра от обикновено. Защото аз винаги играя от тези популярните игри в редките случаи, когато качвам видеа. Качвам Minecraft, Fortnite, CS. Но тази игра, поне за мен не е много популярна, защото аз не бях чул преди един приятел да ми каже за нея. Да, целта на играта е проста. Или капчърваме или капчваме и тази точка тук. И така не е да се убиваме. Или се убиваме, както стана току-що. Играта е интересна наистина, макар и артстайла и артстайла е хубав, но не е да кажем някаква ултра реалистична игра, като Call of Duty. Нали говоря за графиките, не за механиките, защото Call of Duty отката много. Добре, че успях да го убия, ще е много жалко, ако мина в гръб и пак не мога да го убия. Хубавото на играта, преди да кажа какво друго е хубаво за играта, защото според мен това е игра, която има потенциал да е една от най-добрите игри. Да, наистина, макар и да гледа някакво смешно като Roblox, това наистина е една много забавна игра и много добре направена игра, защото има всичко, което ти трябва. Не е много, но има всичко. Има оръжие, има аташманти, нали? Има китове, като в Call of Duty. Какво? Какво е? Не убихме съвземно. Кой спечели, бе? Аз ти спечели. Аз съм спечелил, да. Механиките като цяло са много интересни, защото ако видите горе ляво и помните какво сте гледали преди малко, спомняте, че той реално ме уби един път. Но системата, по която се изчисляват победите, е много интересна. Тя е на рундове и рундовете имат полувремена. Ау, хедшот. И трябва, за да спечелиш един рунд, да спечелиш две полувремена. Така виждате, аз имам едно полувреме, то е едно полувреме, който спечели рунда, взима точката. Сега този рунд. И това е наистина много интересно, интересна механика и наистина според мен е добра идея да разнообразяват. Друго интересно и хубаво нещо според мен е отката. Отката е, как да ви го опиша, голямо е подобно на Escape from Tarkov. Както най-вероятно сте забелязали с това SMG, което използвам. Ой, няма проблем. Чакай, аз може да му даде на нож, бе! Аз забрах, че има ножове в тази игра. Отката е нещо подобно, като в Escape from Tarkov. Огромен е, но според мен е реалистичен, защото ти трябва да го контролираш. Не е геройчето, както в Call of Duty, например. Това не, аз не хейтвам Call of Duty, просто съм играл най-много Call of Duty. И най-много примери мога да дам с нея. Чекай, нещо повярвам, да е интересно. Ще трябва да покажем малко от специалните китове. Добре, дай вкажа да говоря тук, да се помъча малко и спечеля.
пак той. Чека се откъде минава. Тук при карта, я да скачам. Тук отгоре. Аз мога да дойда и тук. Ето по този начин. И разпочакай, да, това е кемпене сега. Какво че си говорим, това е кемпене. Но пък... Какво ни пречи да кемпим? Сега, хубавото на китовете, както виждате, ние вече нямаме пари. Парите са горе дясно, като отворим минута. Така че дори да е някакъв много опит като лоудаут, като моя, защото моя не е много опит. Няма, мисля, че е доста добър. Не е нужно да печелиш или рунд и това е. Даже много по време. P90 обаче, P90 е най-доброто оръжие в играта. Какво си говорим безспорно, това е най-доброто оръжие, което можете да играете. Ако случайно решите да играете играта и все още ще гледате видеото. Не знам тук какво казах. Май го казах по някакъв странен начин, но се надявам, че ще ме разбрали. Какво правите това? Дата, лошото на играта е, че когато стрелят се чува как куршума минава до вас или как се оцелен, но не се чува откъде ви стреля. Но това нали има какво да се работи по играта, аз не знам кога е излязла дали е нова, мисля, че не е бета. Но пък, все пак, ако случайно хората решат да продължат да пратят, стигна доста според мен. В последния патрон. Така малко по-спорвано е. За разлика от предните игри, които съм играл. А той тук е... О, каква глава! Така, нека вземем това помпата. Аз може да вземем къстъм лодалта. Ама нищо. То не знам, тук пак сте някакъв снайпер, ако дойде така. Гледай, как гледай. Какво? Какво? Той ма знаеш, че ще дойде. Нещо река, че той спечели някакви рунди. Между той спечелил доста рундове, обаче му, понеже доста половинки, но понеже печеля рунда и му дава само една точка. О, той 50. 50 не знам, защото няма никакъв откат. Аз пасах, че трябва повече откат. Но пак не се оплаквам, защото е най-доброто оръжие. Без оптика, без нищо ги кърти направо. Ще мине малко по-различна страна. Малко по-различна. Хубавото още на играта. Той се опита да мине, обаче вижте оръжието както от този дам пример с еския проптарка. Като си много близко до стената, и виж да мине през стената и да стреляш или стената или него по някакви странни, незнайни начини, реално да се вдига оръжието, както би го държал в реалния живот, ако искаш да минеш през стената, което накрая ще стане. И няма някакви досадни механики като слайд керенцъл или бъни хоп, които са просто ненужни. Това човека, не знам какво ми наби глава, обаче аз наистина си беше бързо. Или беше снайпер. Един рунд ми трябва да победа. Ако той спечели, ще ми трябва 2 рунда. Така че, може би трябва да спрем да говорим и да спечелим тази игра. За жалост нямаме хилове. Ой, за малко да чокна. Добре. Ами, това е играта. Ако искате още такива епизоди на играта или на някакви други игри, просто само трябва да предлагате, това ще е мисията вече. Като ютубър, в малкото случаи, когато качвам, това ще е мисията. Колкото, не колкото ми да игра, колкото мога повече игри. Нали за това, естествено, може да предлагате. Поредица така игра ще има, ако ви харесва. Ще бъде други игри, съм планирал. Но може би да предлагате игри. Та стига приказки.
Аз бях Razer BG. Ако ви е харесал, оставете лайк. И довиждане.